безопасно придвижване, безопасно прибиране. Нещо, за което апелирам наистина е нашата безопасност. Движим се така, че да не си пречим помежду си. Внимавайте да не стават засечки. Нищо специално, всеки си кара. Темпото е любителски, няма състезателен характер. Когато стигнем в училище на центъра, събираме се малко, отдъхваме, обща снимка и на обратно. За град като нашия, в който поезието и табу си направил цял успех, че на година успяем да съберем по 12-15 велосъбития с сумарно над 1000 човека участници. Тъй, че натискаме в тази посока и надяваме се да се множим. Днеска как ще е? Добре. Събираме се тук малко дека почивцица. Дебелец, продължаваме към училище. Мисля, че на дъжд е по-хубаво да се кара. Миленски, гледаш ли тура? Да, гледам го. Видя ли Кавендиш как подобри рекорда на Еди Меркс? Подобри на Еди Меркс рекорда. Но това беше целта. От тук нататък. Той ще да се пенсионира, между другото, обаче отложи. От тук нататък му предстои пенсия. Щастлива пенсия при това. Чух, че малкият бил, синовете му бил така талант, който вероятно ще го наследи. Нека фамилията Кавендиш да се задържи в колезенето. Да. Здрасти, Оскар. Здрасти. Как е? По-добре, по-добре. Искам да те представя на хората, които ще гледат това видео, защото много от тях не знаят, ама ти си един от много добрите колездачи на нашото близко минало, да го наречем, защото продължаваш да караш. Да речем и по-далечно. И по-далечно минало. Добре, да кажем към края на миналия век. Вече звучи по-исторически достоверно. Последната четвърт, да речем. Да. Кажи ми малко повече за колезенето през уния години. Но тогава никой не беше чувал за планинските бегачи, тъй наречени, защото не ги бяха още измислили хората. И въобще пътищата не бяха като сегашните. Карахме едни руски велосипеди. Стар шосе. Стар шосе, имаше спорт, спутник, имаше турист. Доста тегава работа беше със, защото те предаските им бяха доста тежички. Седалките неудобни. Отпред бяха на 48 зъба, отзад на 20-21. Че много тежки предаски. И си ги карахме. Обаче мерака си, мерак и сме обикаляли доста. Ти си излизал извън България, доколко си спомням, някъде в Съветския съюз, отборно каране. То отначало, мисля, че да, 77 е било, когато обиколихме с приятел на България с две такива колелета. Моето беше спутник, неговото беше стар шосе. Не, спорт беше моето тогава. Неговото стар шосе и някъде за 11 дена, ако не се лъжа, си я пообиколихме. С десагите, с багажите, както се трябва. То нямаше и десаги тогава. Всичко спални чували, палатки, преметнати на багажника, резервни гуми, всичко. Обаче ентусиазма ражда желанието и следват успехите. Ами да, след това отидахме на един колопоход, той беше по пътя на Трети Украински фронт, ако не се лъжа.
Имаше едно популярно място, където Леонид Брежнев бил тогава политически комисар, Малката земя. Имаше там едни вагони, те останали между съветските и германските позиции. Бяха надупчени целите се, едно със свердло са ги дупчили. И всъщност тръгнахме с кораб, отидахме до Грузия и оттам обратно на колелетата. Следващата година пък ходихме с влак до Унгария и се върнахме пък по пътя на българската армия, която ходила там да освобождава. Общо взето по исторически пътища сте се движили. Тогава имаше един клуб до наборник и той организираше нещата. Ние бяха точно преди казармата. Според тебе, грубо казано, колко километра имаш изминати на велосипед при целия си живот до момента? Горе-долу. Във всеки един случай са над 50 хиляди. Защото ние тогава и тренирахме. То тренировката не беше 125 км преди обяд. И навъртахме 125, после самятахме на колелета. Аз живея до летището във Варна. То са още 10 км, значи 10 до спортната зала на Варна. Там въртяхме 12,5, там къде се разделя пътя за Ладжама на Сиризлатни Касъци. Да, съм го катерил. Да, но ни корабничката и връщахме се обратно, отборно си карахме. 12,5 тук, 12,5 другата. И отиваш на училище? 5 пъти го въртяхме. И след това отивах пак до Аксаково, то още 10 км. Хапах си, взимах се душ, нали, мятам шантата на рамо, отивах пък математическата да си уча. След това и пък се връщах пак в Аксаково, айде още 10 км, защото тя гимназията ми беше в Чайката, оттам е пак до спортната зона. Айде обратно, после пак в града с приятелите правихме посред нощите снимки, бяхме запалени фотографии. После айде пак обратно да се придържите, някъде към 200 км се навъртаха, те 5 години горе-долу. Нека знаят хората какъв човек кара с нас. Но тогава си бяхме млади. Събота, неделя, като се хванехме, тръгвахме Варна, Кранево, после Батовата, нагоре Толбухин, сега Добрич. Тръгвахме после надолу към Провадия, там минахме Стара планина, на изход до Черно море. И оттам нагоре минахме планината и някъде те вече по тъмничкото, през Оспорохе мост се прибирахме обратно, като 350-360. Ево. Но не ги усещахме тогава, защото млади хора, 18 годишни въобще. Сега на каква възраст си? Сега съм на 65. И продължаваш да караш? Карам с удоволствие. С сина си заедно се включвате на нашите събития? Ми да, много трябва готино. да има приемственост все пак в цялата работа. Да сте живи и здрави да продължавате. Много ме радва вашата инициатива и очаквам нещата да се случат с велоалеите и в Търново, защото на втори бяг във Варна тия хора не се шикуват. Навсякъде заложено е в плановете за развитие на града. Варненци не могат да надминат, ние нямаме 1 сантиметър. Опи, байрач! Така. 2 думи за събитието. Страхотно! По-добре да казваме на хората за студената бира в кръчмата на центъра, че няма останат маси. Да, който стигне първи, Който свари, той привари. да.
Как е? Те думи за събитието. Прекрасно. Прекрасно. Миналия път беше по-забавно. С дъжда, нали?